аз започнах да танцувам с една приятелка. Вече беше на мода народните танци. Решихме да се запишеме, за да научиме селското хоро. Защото когато ходехме по банкети, ни се танцуваше, но не го можехме. И така дойдохме и се записахме. Вече 5 години танцуваме. И аз и тя, да. Ходиме вече на турнета, на представяния в други градове. Ходихме вече и на Турция. Води ли се живота? Еми, да. Еми, аз по принцип седя на бюро по цял ден и се разтоварвам. 2 пъти в седмицата ми е добре да танцувам и каня всички мои приятели и познати да заповядат. Това е най-хубавото нещо, което ми се е случвало изобщо. Танцувала ли си преди? Да. На 3 годишна възраст са ме записали. И от 3 години до сега не си спирала? Е, не. Имах период, в който бях спряла. Защо реши отново да започнеш? Ими, защото танците са ми в кръвта. И то народните. Опитах се и с спортни танци, но народните си е друго нещо. Номер едно, аз съм го казвала и когато играхме в БНТ, жена си състав е номер едно. И съжалявам, че не стигнахме до финала, когато бяхме в БНТ, защото просто бяхме непобедими. Ставихте се много достойно обаче и всички ви се възхищават. Да, и все още продължавам, че сме номер едно в цяла България. Бихме се конкурирали с който да е. Точно школата на Masters of the Dead? Едно, че ми е по-близо, тук живея. И второ, съм чувала много хубави неща за Masters of the Dead и ги гледам по телевизията, страхотни са. Тебе също те дават по телевизията. Какво е усещането вече да бъдеш на сцена, да бъдеш част от наистина едно шоу? И ми страхотно е, няма неповторимо притеснение, забавление и страхотно е. Призовавам всички, които обичат народните танци, да дойдат в Master of the Dance. Защо? Даваш ли си сметка, кое е това, което прави майсторите на танца по-различни от всички останали подобни? Абсолютно. Другите групи, танцови състави ни играят това, което ни играем. Определено имам приятелки, които тези танци, които научих тук, те не ги знаят, са играли в други танцови състави. Просто знаем близо 38 хора.
Те играят в други състави, но знаят едва 10 хора. Майсторите на танца са едно голямо семейство и като във всяко семейство се случват много хубави неща. Тук също се случват много хубави неща. Всички в групата сме приятели. От най-малките дечица до най-големите от любителите. Ходиме заедно на изяви, на турнета, въобще. Много добре се чувстваме всички в тази група. Майсторите на танца в село Драгичево. Кажем, че пред цяла България, пак казвам, че сме номер едно, дори на международни турнета ходиме, пак имаме награди. Как ви посрещат там? Навсякъде ни харесват. Имаме многократно награди в чужбина. Харесват ни танците, фолклора определено харесват български, навсякъде имаме награди. Ценните неща, че всички наистина сте приятели, без значение от възраст, занимание, интереси. Разбира се, да. Едно от ценните качества на днешно време е така работа в екип, сплотяването на хората, обединяването на хората, защото не всичко е добро в нашата държава, в нашия живот. И това е едно от много добрите неща. Тесен път групата ви се подмладява и традицията продължава. Точно така. От тази година имаме малка група, предучилищна и първи клас. И те искат да догонат каките, а каките искат да догонат концертния състав. Възрастова граница няма, играем, ето както виждате с малките деца. Чувстваме се наравно, значи аз съм, бих казала, на средна възраст, 42 годишна съм, но въпреки всичко се чувствам. Танците ми дават здраве, дух, самочувствие, много неща.
избран кмет на село Драгичево, аз съм поел обещание, съм дал т.е. обещание да продължиме традицията, която е в нашето село. Благодарение на ръководителите на тази танцова група ще продължиме да разширяваме дейността. Това, което зависи от мен като кмет на село Драгичево, аз съм го поел, обещал, ще го изпълна, ще съдействам за развитието на този прекрасен танцов състав. Реших нещо да спортувам и реших за танците. Полезното с приятел. Да, най-вече. Намери ли това, което очаквам? Ми да, чувствам се много приятно и най-вече научих много хора. Нищо не ме задържа тук, освен хората. Просто играем тук с желание, макар и вече на години. От 2-3 години играем. Много хубаво, тук при майсторите на танца, Драгичево. Това е лошо, че няма мъже. Много жени играят, но мъже не. И ти как се чувстваш там с толкова много? Ибо добре, с млади момичета, с млади жени. Добре се чувства. Вие грижите ли се добре за него? Единствен мъж ви е да ви избира? Разбира се, няма как да не се грижим. Той ни е единствения и ние правим всичко възможно да се чувства добре. А вие как се чувствате? Ами невероятно. Просто за мен това е удоволствие, разтоварване. Чувствам се прекрасно и страхотно психическо разтоварване.